бало мамата ние сме от Враца, а Враца са най-големите шишкани на света, да знаете. Те сега това моите жигули, тия момчета ще ебат майката. Айде! Дай му бе! Пали се откат! Он почва вкара хотел Поляна като Чърчил. Бах тия тапанаре. Ще изтумбим до демо. Че двигателя... Пълпаса с гаджета и отвара да... Отвори капак, там се нещо капак отвори. Запад. Има ли това кучки? Мали това трябва. Дай я тука, бе, дай, бе, за какво я трошиш? Дай да изтумбим! Какво стана, бе? Абе, ти луди! Абе, го затворила, брата! Топа за името, тук затвори вратата. Давай на Страхил посадка. Ако бъдна, го бъдна. Бега, бе! Баце, Стефан ме интересува душоманин, бе! Как му става? Снимай бабето, бе! Име, ама вие не сте добре, що тук работите? Бе, пъти яко, бе! Трошете на човека колата! Абе, трошете на човека колата, бе! Мали! Айде, баце, Вало! О, мене ме снимай. Къде ми убива, Вало, ето се изпомпарил, баце! Момчил, баце! Те това! Чай, пиваме на ръцете, Мале, па, здрава! Чекай да се пуска с кирка! Работа, че направо тук да е правил. Момчина ще пребега, както се не мога возиме! Аз имам сумоден.
Момчина, он си той има работа с тази кола. Миглено, виж как ти струшия колата, Миглено. Моите е там с здрава. Следващия модел ще е ония. Кой белия ли? Белия лебед. Това трябва там да го почва. Да ми не пъкна очите, бе, го. Обърни се към камерата. Ще вземем нашата камера. Я се обърни, бе. Обърни се, бе. Как че има работа, бе? Това ще го качим всичко интернет ли, бе? Сега отиваме направо при Мартин. Да не го качим. Големо клипче направи. Я включи сега! Бати, ти си главно действащо лицето го троши. Дай маму газ! Нека разпатри в гумите, бата. Бия, ей! Нямихте знаят, говорим бензина, заедно връщате се. Не мога да се връща, бе, небе, къде се връща? Те. Как да го връща? Отгоре и отдоле за това те. Бах толкова сняг, бат. Дай да виж постоянно глъни. Това не знам кара такива коли. Мрак да остава. А гледай това какъв е гроб. Това ли? Това засечени. Гледай, брат, тук се отворила. Ударил кръвата ми и виж притоката. Те това овца, аз съм нека това- овчар. Овчар съм. Те това овца, нека... Бах, толкова сняг. Не можеш да доле, бе! Абе, вие ме уморихте, бе! Остане ти! Абе, Вимо! Чекай малко, бега, бе! Как ви толкова сняг? Това беше приключението на една жигула. Къде ти да, бе? Да, бе. Аре, ялата ме вземе това на училище, да няма ви чакам цял ден. Я ще застана тука! Не, мам, беше от газа, ма! Айде. Газина! Не, бе, трябваше да я путна бензин да панар ли си, бе? Сега ще го бутате отдолу. Имаме си наблюдатели евро. Айде, бутайте! Де бе модела, де бе? Защо се не тръгва? Не знам, ще ми е интересно. Да ви момчил, давай. Ще го бутате от пункта до тука! Да знаете! Ще опустят пункта. Я ще бутам баш.
Да. Чакай, че снимам.